Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви представя два изключително популярни плагина за WordPress, чрез които бързо и лесно може да добавите SMTP сървър. Този SMTP сървър може да помогне на вашата WordPress инсталация да изпраща имейли за всякакви цели. Както виждате, плагините вече са инсталирани и очакват последващото им активиране и съответно конфигуриране. Останете с мен до края на този видеоурок, за да научите как да боравите с тях и съответно ще разберете и при какви положения тези решения могат да ви бъдат от полза, както и какви проблеми те могат да решат за вас. Преди това обаче бих искал ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да качвам нови, безплатни и полезни бъдещи видеа, както и да развивам OptiBG като блог, където пиша не само за WordPress, но и за всякакви други теми. Не забравяйте да кликнете на камбанката и по този начин няма да изпусна нито едно от бъдещите видеа, които ще кача. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да преминем към причините, поради които може да използвате едно от тези две решения или други подобни на тях. Първата причина се състои в употребата на локален хостинг или хостинг, който не разполага с мейл сървър, какъвто е тестовия хостинг, на който съм качил сайта, който виждате. Когато хостинга не може да ви осигури мейл сървър, е съвсем логично да не може да изпраща каквито и да е имейли. Тогава единственото решение е да добавите външен SMTP сървър, който да може да свърши тази задача за вас, и тогава едно от тези две решения или други подобни на тях може да ви бъде от изключително голяма полза. Това беше първата причина. Втората причина вече се свързва с инсталация на хостинг, който има мейл сървър. Обаче ако, да речем, изпращате нюслетър и този нюслетър е към хиляди получатели, това означава, че в даден момент може да надвишите лимитите за изпращане на имейли или може да надвишите употребата на ресурсите на хостинга. Потенциално това означава, че може да имате проблем с вашия хостинг доставчик и разправите са безсмислени за всяка от двете страни. Ето защо в такъв случай също е желателно да използвате външен SMTP сървър, който да ви позволи да избегнете този проблем. Третата и последна причина, поради която бихте искали да използвате външен SMTP сървър, се нарича спам. Отново, ако изпращате множество нюслетър имейли всеки месец към хиляди получатели, в даден момент някои от тях могат да рекат да ви маркират като спамери. Също така алгоритмите на повечето от известните имейл клиенти като Gmail, да речем, могат също да преценят, че неотварянето на кореспонденцията, която изпращате за вашите получатели, е вид спам. Това означава, че може да бъдете автоматично маркирани като спамери и съответно можете да имате проблем с репутацията на вашия домен и бъдещи изпращане на нормални имейли. И за да избегнете това, се нуждаете отново от външен SMTP сървър. Какъв е този външен SMTP сървър? Първо искам да уточня, че за целите на този видеоурок ние ще използваме SMTP сървър на Gmail, но той е удачен да се използва само единствено за тестови цели. Това означава, че външният SMTP сървър, който трябва да използвате, най-вероятно трябва да бъде от типа Transactional Email Services. Потърсете с тези ключови думи в Google и ще откриете множество доставчици, които имат както безплатни, така и платени пакети, които могат да ви бъдат от полза. Също така, използването на Transactional Email Services може да ви осигури предимството да получавате статистика какво се случва след изпращането на имейла, т.е. доколко хора е достигнал, колко от тях са го отворили, колко от тях са прочели съдържанието до край и съответно са кликнали на линковете, които сте осигурили вътре в този имейл. Това е полезно, особено ако изпращате нюслетър за маркетингови цели. След като изяснихме причините и проблемите, които могат да бъдат решени с употребата на външен SMTP сървър, нека сега да видим как посредством тези две решения можете да добавите тестовия сървър на Google. Ще започна първо с второто
решение. То се казва EasyWP SMTP. Кликвам на активиране. И след като разширението е активирано, отивам на настройки и избирам EasyWP SMTP. Ще се спрем на табът SMTP Settings и съответно тест имейл, от който ще изпратим един тестови имейл. На From имейл адрес трябва да въведете имейл, от който ще се изпращат имейлите. Тук може да въведете наистина какъвто имейл желаете, но предупреждавам, че при някои ситуации, в случая се намираме в една от тях, този From имейл адрес може да бъде игнориран и ще бъде предоставен имейл адресът, който е свързан с SMTP сървъра. Когато използвате Gmail SMTP сървъра, е много вероятно да бъде игнорирано именно стойността, която ще въведете в тази кутия. Независимо от това, в момента ще въведа info@optibg.com, което е имейлът за контакт на OptiBG. From name ще въведа OptiBG. Можете да форсирате използването на това име за всякаква имейл кореспонденция, ако кликнете на чекбокса отдолу, или да го оставите. По този начин различните плагини на вашия сайт ще могат да преценяват какво име да слагат. Обаче ако оставите тази отметка включена, най-вероятно всички имейли ще пристигат от името на стойността, която сте въвели в кутията. Reply to email адрес. Това поле е опционално, но ако желаете получателите на вашите имейли да отговарят на друг имейл, а не на този, от който изпращате, тогава ведете този друг имейл в това поле и когато те кликнат на reply, ще бъдат автоматично насочени отговорите към имейла, който желаете. В случая ще го оставим празно и на SMTP host премахваме въведените стойности и въвеждаме SMTP сървъра на Google, който е smtp.gmail.com. Енкрипцията ще бъде SSL за по-голяма сигурност на данните и портът ще бъде 465. На Authentication оставяме Yes, а на SMTP username въвеждаме вашият имейл в Google. Съответно, важна е частта преди клюмбата, което е точно username. Въвеждаме го. След което въвеждаме паролата в SMTP Password. Това е паролата за вашия Gmail акаунт. След като сте въвели всичко това, кликвате на Save Changes, изчаквате, след което кликвате на Test Email, за да изпратите тестови имейл, да се уверите, че всичко е редовно. Този тестови имейл, посредством плагината EasyWP SMTP, ще бъде в текстови вариант, т.е. няма да има никакъв HTML в него. За тестване ще използвам услугата Mailinator, която е безплатна, т.е. има безплатен план, в който въвеждайки в ето това поле даден имейл адрес, можете да получите тестова пощенска кутия, webmail базирана и така да видите как ще изглеждат вашите имейли без реално да се налага да ги изпращате към реален имейл адрес. Когато използвате безплатната версия на Mailinator, имейл адресите ще бъдат изтрити след няколко часа в кутията, която въведете. Ако обаче въпреки всичко при тестовите си цели изпращате някаква по-чувствителна информация, ви съветвам веднага след като изпълните изпращането и се уверите, че имейлът изглежда добре, да го изтриете ръчно. След малко ще ви покажа как става и това. Сега нека да въведем ето тази кутия. Тук пише видеото от SoptiBG. Кликвайки на Go или натискайки Enter, се създава пощата видеото от SoptiBG @mailinator.com, която в момента, както виждате, е празна. Съответно, на ту въвеждаме това, което избрахме. @mailinator.com. На subject ще въведем тестови имейл номер 1 и ще въведем в message body тест. Сега ще кликна на send test email и ако всичко е наред, трябва да получим потвърждение, както виждате вече го получихме, че имейлът е изпратен успешно. Ако кликнете на show debug log, може да видите log информация, какво точно се е случило. Съответно връщаме се в Mailinator, където сме получили нашия имейл. Кликайки на него, ние виждаме, че наистина
той в случая е пристигнал не от имейла, който въведохме, а от Gmail акаунта, чийто SMTP сървър използваме, но по-важното е, че subject-а е редовен и съдържанието на body-то е редовно, т.е. получихме точно това, което изпратихме. Сега ще кликна на кошчето, за да изтрия този имейл и по този начин разбрахте как може да изтривате и чувствителна информация, която сте изпратили за тестовица или в Mailinator. С това вече текущата WordPress инсталация разполага с SMTP сървър. Нека сега да деактивирам този плагин и да активирам следващия, за да няма потенциални конфликти. Изключвам EasyWP SMTP и когато това е готово, включвам WP Mail SMTP. То получава ново меню в админ панела на WordPress. Отиваме в неговите настройки посредством Settings. Безплатната версия на WP Mail SMTP не се нуждае от ключ, съответно може да го използвате директно без проблеми и да се насладите на употребата му, но ако желаете някои от по-мощните му функционалности, тогава може да се възползвате от закупуване на платена версия. В случая това обаче не е важно за целите на този видеоурок, тъй като разглеждаме само безплатната версия, затова преминаваме на From Email. Тук отново ще въведем info@optibg.com. Но тъй като използваме SMTP сървъра на Google, най-вероятно отново имейла няма да бъде този, ами ще бъде Gmail акаунта, който е асоцииран. Може да форсирате from имейла, съответно отдолу може да въведете from name, тук ще въведа optibg и да форсирате и from name. Няма да правим тези неща в момента. Return path. Тук ви казва, че ако не поставите тази усметка, тези опити за неуспешно изпращане на имейл и баунс репортите няма, може да не достигнат до вас. Затова е важно, за да не изгубите баунс нотификацията, а баунс нотификация се получава тогава, когато е невъзможно изпращането на имейл към посочен имейл адрес. За да не изгубите тази ценна информация, ви съветвам да кликнете на тази отметка. След което отдолу виждате различни решения, които са преконфигурирани за работа с плагина. Някои от тях отговарят именно на Transactional Email Services, за които споменах по-рано и за които да търсите, но в момента няма да се спираме на тях. Виждате, че имаме директно и опцията да използваме и Gmail, но тъй като тук изисква по-детални настройки в Google акаунта с цел получаване на Secret Key и други настройки, които в момента не са необходими за тестови цели, ние ще изберем опцията Other SMTP, която ни предоставя вече познати решения по-долу. В SMTP host трябва да въведем smtp.gmail.com. Ще изберем енкрипция SSL, порта автоматично става 465. Оставяме Auto TLS включено и Authentication включено. На SMTP username въвеждаме отново username в Gmail, или това е нещо преди клюмба в имейл адреса и в Gmail. И на SMTP password въвеждаме паролата за този акаунт. След което кликваме на Save Changes и отиваме на имейл тест таба. Тук ще въведем отново пощенската кутия в mailinator.com и оставяме отметката на HTML. По този начин ще получим HTML базиран имейл и така ще можем да тестваме, че безпроблемно можем да изпращаме HTML базирани имейли в бъдеще. Всички нюзлетъри разчитат на HTML базировка, така че съветвам ви да направите този тест, за да сте сигурни, че няма да имате проблеми в бъдеще. Кликваме на Send Email и ако всичко е било коректно при конфигурирането на плагина, трябва да получим ето това потвърждение и съответно в пощенската кутия в Mailinator ние получаваме тестовия имейл, който, както виждате, има своята HTML структура в body-то и е получен успешно. С това на практика този видеоурок приключва, приятели. Разбрахте при какви обстоятелства можете да използвате външен SMTP сървър, както и какви проблеми решава това за вас. Представих ги две от най-популярните решения и се надявам те да ви бъдат от полза.
Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините, предоставени в страницата за контакт на OptiBG, както и на имейла, който така или иначе вече предостави в това видео. На него отговарям при първа възможност и стига да мога да помогна, за мен ще бъде радост да го направя. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, оградено в блога или във Facebook групата за видеоуроци, която съм създал, точно да си бъдем от полза. Там дискутираме не само нещата свързани около видеоуроците, но и всякакви проблеми и решения за WordPress. Очаквам ви в нея да се запознаем, за мен ще бъде чест и удоволствие. Ако гледате този клип в YouTube, линк към нея, към въпросната Facebook група ще имам в описанието. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!